ти точно така. Абе, говорят си се какви тия глупости. Миналия път, когато си бяхме в България, те не дойдоха. Ние бяхме там, знаеш колко време? Знаеш колко време бяхме? Баба ми дядо ми не можаха да се дойдат от село, защото си гледали чушките. И не можаха да дойдат. И чекахме ние да си ми. Моля, какви сте тъпъци? Откъде ги измисли пътство? Той. Не такова, нормально баща. Да, това почваме да се организираме, до година ще до година някъде ще има, ще се опитваме да лятото до година да излезем и да направим една сватба там. И така се вече. И да това е, да, и вече чакаме, защото ще чакаме, то няма какво се чака. Не, аз това не си ти кажа, че не мога да кажа, че до година да ще организираме нещо. Сега гледаме за пръстени, за работи, и ще видим вече какво се прави кога. Сложихме с разни шивачи, и започнем да организираме, защото всяка дойдем тази лято, това лято, ще почнем първата организация и вече не може да дойдем да се организира нещата. Не знам ли го? Може би ще идваме, но да видим как се прави, или ще видим, или може да се него виж нести как е тук, се сточи от той. Гайда, това е сложно, не знаеш. После също и колко ти стискаш. Ще го продава, не знам, ще го пази, може би ще продаде за капитал. Не съм толкова в контакт с него, аз знам горе-долу какво остава. Браво! Не, поднаем се там нещо. Имаш да купим някакъв поднаем, защото не го усаха, не го построиха и останало в строителството и изгорят с него. Вече оттам нататък знам, че в някаква къща там е полицията, при нас да се полицейските къщи. Където се пъти за неговата болница, но какво се окаже точно там, ще поднаем. А вече какво условие.
Mhm. Само едното, за което ще кажа кога не знам това да е вайна. Имам вижте само едно читателство е станало, което е на малкото. Да. Не нарешил да, не съм някакво. Това си за почетал, не знам какво става. Oui. Oh, c'est belle. C'est joli. Тя се разбирането. Тя се разбирането няма проблем, но не говоря никога на български. Така че като за песен, като се опита да каже нещо на Деси и Деси нищо не разбере и малко ще почне да се набира с едно. Така че трябва да се изнява как не мога да разбереш какво ти казва, нали? Човек не мога да разбере. Тя Деси не е път толкова малка, тя не колко на 10 години. 12 вече. Тя си е голема. Другата напред. Не, то не е лошо, тя ще се свикне, но просто се притеснявам, че може в началото да е малко от това, защото тя Деси нищо не може да разбира, защото Ела действително разбира 100%, но винаги отговаря на френски. И като почне да отговаря нещо да ти каже напред това, например, говорих някакви работи, и ще видиш какво става, какво говориш и нищо не разбира. И така, нали. Но пък може път точно това да отпуши и да рече да почне път да говориш от тя. Що ме разбира, че тя знае думите, какво става, почне да ги казва. Да, ще видим. Ще видим. От всяко положение ще е хубаво, нали, да ходим това искаме сега да върнем в България. И вече да годим пак ще е хубаво ми окра вече, за да бъде там, не шапърка, ами после. А то може шапърка да бъде. Шапърка. Такива ще. Да, много е. Сега ще мога да видя това, как беше вчера направена, си купихме една рокля за апарат. Такава маскирана рокля, да въобще беше голяма работа. Точно става баш принцеса, тя така е принцесна рокля, с грим, с едни работи, но може ще виж на сайта, може да видите, нали? Има филмче, има снимки сме сложили, така че може да видите там.
така. Oui. Oh, Еми хубаво. que t'es jolie. Еми, ще чуем да пак ние така и така се днес, ще си дам пък в България. И така ще видим. Ще пускам Бога да се готви пак тогава. Има, да, те са на... Да, те ще дадат след като сме спрели. Да, всъщност да, правилно. Не се продават. Да. Такива работи. Не, влак не съм ходил. Тук само веднъж ходих на влак и след това беше за малко смисъл тук между Видин и съседен град и не съм ходил на далеч, ще се върна. Защо? Къде е значи какво е на майка? Между колко майка да ходи? То след това часа ще му виж пари за това. То е толкова задръстано там и толкова сложно предвижването. Париш, че те, докато слезат от гарата, най-много да държат някакво такова за часа и ще се знае. Това е единственото, но те може да се бидат и без майки, но те знаят това, че знаят английски, това не има смисъл да се. Карта, не, аз нямам. Qu'est-ce que c'est? На хартия, трябва пък и не се вика в интернет, има карта. Тогава вече са гидове за пътешествия, вече го не знам там какво туристически работи. И трябва да има, но не искам, то с карта не мога това, това е наистина огромна. Аз съм ходил там много години, но да, ама това най-добре вариант не е карта на Париж, ами и карта на транспорта, по-скоро и да се види кое метро трябва да се вземе и на коя спирка трябва да се слезе. Защото не ще нищо много, защото да, това на място се прави. Не, може и да има, всъщност, не знам, не мога да ти кажа, аз ще не съм точно никога такова нещо. Може да се окаже, не точно, че да има такива дни, които са направени за туристи, които пишат, тези, които си гара, взимат тези, които си метро и спират тези, които си спират. Възможно е някой да го направят тази работа, нали? За да изясни живота, ако не трябва на място да се види. Или в интернет, то най-лесно в интернет, като отидеш на сайта на сайта на метрото и нали, майка ми може да им повери, това да види на коя спирка метрото трябва да се хване. На коя се следва. Но после това, че просто е огромно, не е въобще...
Ми може, да, още може. Тук може да изследиш карта на всичко, да концентрираш да се вика. Да, може да ви, това не е какво е вече. Проблема е просто, че не е там. Действително там задръстените са разгледани. И то, като има прекачване, то не ти е. Мен с два колко лесно прекачването. Но с самолет е много сложно, защото сваляш багажи, пък ги пренасяш, това е някакви глупости. Не, после колко време, защото аз казвам, че тия 5 часа може въобще да не им стигнат. Защото... Те може да се напише, да. После, че наистина трябва да се сметнат много работи, да се преценят кое се струва и кое не. Защото просто трябва да се види, зависи действително колко часа им остават. Ако имате някъде около 4 часа, то няма никакъв смисъл, защото е абсурд. Те докато прекусат, докато само си покажат носа, и ще трябва да се върнат, защото наистина няма размера на къде ще нещо, което трудно да се представи, защото не е сравнимо с София, може би 3 пъти колко София или повече. И е толкова огромно, има толкова хора, толкова коли, толкова неща, че ти не пристигнеш от някъде до някъде си е пълна лудница. И затова, нали, на излизане брат от такова, ако иска да се качат примерно горе, това е минимум час и нещо да предвидят на място. Да видят, да. Лошото е, че Ефът Кула е баш в центъра на Париж, гарите са по ръба, така че това е малко негадно. Ама да си видят, нека пък като дойдат, ще видят картата, ако искат, ако им се занимават, да го направят. Да. Тя не е тук, е нужда да бъдеш френски, да се оправиш в Париж, за да видиш някаква забележителност. Нали? Тук вече, ако искаш нещо повече, съвсем конкретно, някакви работи, но те си играят такъв толкова комерциален, че всички знаят английски езици. Не, това ти казвам, че просто това, че ако си живеш някъде, не е нужно да говориш езика, просто отиваш и си хващаш краката и ходиш. Така че... Oh. Un quart d'heure. Еми, хубаво, че да взема малко докато училище. Ренчо. Tu peux aller chercher du pain? Ouais. Donc, On va y aller. bon, bah, l'histoire est parfaite, alors. Je vais préparer la petite alors. Pour aller. Je vais la mettre dans la poussette.
Allez, on va y aller toi.